Здравейте, потребители на SKClan TV. Аз съм Пликатор, а вие сте със следващия епизод на How To. Понеже имаше доста голям интерес към това, в Skype, VBOX, Facebook, доста хора ме попитаха Пликатор как да си направя сайт. Значи реших да започна една серия от уроци за начало с да научим HTML. HTML е най-лесният програмен език, който съществува. Вече не се използва толкова много, но е добре да се знае. С HTML може да си направите първия сайт, който няма да е нищо особено, но ако се комбинира с други езици като PHP, CSS, Java и така нататък, може да стане нещо страхотно. За начало започвам с HTML, след това нататък, може би, ако има интерес, ще продължа с CSS-а, PHP-то, Java-та и така нататък. Преди съм се занимавал с изработването на сайтове, но прекъснах тази работа. Сега в момента с тези уроци ще си припомня голяма част от наученото. Естествено, може да си свалите и готови системи. В интернет има милиони. Съответно с тях може да няма да пишете сайта. Всичко е наготово. И сваляте просто един FTP клиент, като FileZilla примерно. Намирате си хостинг или си закупувате. Регистрирате се, качвате си файловете, инсталирате системата, вързвате база данни и сайта е бомба. Но лично аз нямам много доверие на тези системи, затова предпочитам да си ги правя аз. Сега, това ще се води като пилотен епизод. Няма да видите кой знае какво, само ще кажа какво трябва да свалим. И общо взето ще е това. За да пишем код, HTML код, ни трябва никакъв извънземен софтуер. Трябва ни просто един текстов редактор. Всеки един компютър има вграден такъв Notepad. Само че с Notepad малко не че е сложно, но просто мен не ми харесва много. Отново ще е с Notepad, само че ще свалим Notepad++. Понеже там, когато пишем самия код и се оцветява, това предотвратява доста грешки. Понеже ако отворим сега, примерно, tag HTML и долу отворим същия tag, ето така, HTML, и долу направим, примерно, така TMHL, няма да се оцвети. Разбирате ли? Ако си напишем HTML, съответно ще светне в еднакъв цвят и това показва, че сме написали правилно кода. Сваляме Notepad. Плюс пишем в Google. Първия сайт notepad-plus.org. Ето виждате как изглежда. Доста добра програма. Поддържа доста езици. И има поддръжка на български. Може да пишем на нея HTML, CSS, PHP, Java, Pascal и още какво ли не. И ще я ползваме предимно за HTML в тези уроци. В момента версията е 6.1.2. Доста е напреднала. Сваляте, инсталирате. Аз няма да инсталирам, понеже имам. Ето тук избирате български, напред, съгласен, напред, много напред. Създавате си шорткът към десктопа и сваляте. Ето така изглежда иконката, отваряте го и на тази програма ще пишем HTML. Ще ви запозная по-подробно с програмата в първия урок и ще ви покажа основата на един HTML документ. Надявам се да ви е интересно, да ви е интересна тази поредица от епизоди. Те ще са около 6 или 7. Няма да ви товаря с излишните кодове, само с това, което трябва да знаете. И приятен ден от мен, Пликатор, и приятно гледане. До чуване, очаквайте скоро първи епизод.